Започвам импостъм с скалата. Това е мега яко. Добре дошли в новото видео между другото. Радвам се да ви видя тук. Няма да вентвам. Трябва да започнем с примерно електрикъл. И да кюниме този сладур. И да вентнем. Макар че казах, че няма да вентвам. Тялото е в админ. Таман на входа. Нищо бях видял. Значи, такова аз бях с някой, с кой бях. Значи, Purple Blob го видях да се прави там онова с металлистка. Аз съм тръгвер, значи. Видяхте на да правиш това на Weapons. Тия метеоритите и предполагам, да, и в О2 си направили стата и сигурно си тръгнал долу или се върна. Да, да. Сам да питам, къде са всички? Значи аз съм точно на входа на Shields and Communications. Точно там съм. Отивах към сториджа да се направя таска, както и към админа имам два таска баш. Аз съм на камери. По цялото време, откакто започнаха да не светят кушки, от тогава съм на камери постоянно. Кава, ти на къде отиде? След като се разминахме в сторидж, тръгна нагоре, няма преди на къде отиде. Добре. Свободен съм. Съм на електрикъл и си правя трета таска. Колко се бере. Значи там жици, това дед го дърпаш нагоре и сега правя другото до него дете даунлоуд и ви цъкнахте това. Аз минах през Navigation, направих там таска с онова кръгчето, което нали се центрира в центъра. Съжалявам, че прекъсвам, но и аз го направих, да. Да, и след това отидах в, когато в момента се репортва, Weapons, там приключих таска с това. Олег, какво беше? Че, че блокирах. Мисля, че... Да, направих един таски... Много се изложих тук с това, че не знам кой таска съм направил в Weapons. Я да видим в Weapons кой таска... е това. Даунлоудването. Един кил сме. Росенчо. Кавата БГ. Така, отиваме към Oxygen. Кавата Лефни. Да. Да. Бери вентно на Security. Да. Значи, да, точно на Security беше. От Medbay вентнах към Security. Аз съм инженер и нали мога да вентвам. Кавата Лефна. Да, не го изкарай. Не кавата, а кава. Хора, обаче има един проблем, има един на мъртъв. Къде? Ами не знам, но то беше emergency, но кавата БГ е мъртъв. Това е лошото. И не знам, можем ли да вярваме на тръг, Вери, защото... Еми не знам, това е момента на security. Да, от Medbay към security, да видя за тела. И си... не знам какво направих всъщност там на скрити. Да, видях, като си правих жиците, видях, че е вентна от Medbay. Но... да знам. Може да си вентна от електрика в Medbay, после да се върна и в това. Не, то има дилей, май, когато вентнеш. Не съм сигурен. Предполагам, калата е... кала, дето е... може да е бил единия импостър. Защото ако бяха май два импостъра, би трябвало сега вече да сме загубили. Да, значи така аз съсвам Purple Blob, защото първия рунд. Аз си правих тия листенцата в О2 и нарочно тръгнах малко по-късно да се ги правя от него. И той също чакаше и когато аз тръгнах, той тръгна с мен, с моите темп. Пък не знам. Сега че имам същи таско... така ли е? Знаеш ли, може да е бил Яни Бегет. Защо? Яни Бегет целия рунд не съм го виждал, буквално май. Не съм сигурен. Може да е. Чакайте, ние сме трима, нали? Еми, джиджи! Това беше добра игра, макар че калата малко така гадно стана. Значи хора, аз стигам до извода, че другите около мен не мислят логично и аз съм импостор с калата и съм шейпшифтер, което е супер яко! Искам да пласкате лайк бутона и да се абонирате за канала, ако все още не сте, трябва да се отдалеча малко. Росен имам да му връщам, дето ме уби.
Така. Момчета, чакай. Яни, видяхме ли? Момчета, слушайте, значи на камери бях и видях как тръг Вери, синия вентна. Да, това мой да е такъв инженер. Да, той има роли, ако не знаете. А те мари, виж, добавихте. Това се признава. Да, точно. Аз ви показвах, че аз съм инженер, ама. Кога показвам? Е, ама не се знае, бе. Може да казвам, ама. Може да лъж. Реално. Значи, сега ще ви кажа какво съм направил. Аз бях с тебе, просто мина от Navigation там се направи, от то 200 и това Navigation. Гоша, аз с теб се видях, нали? Да. Видяхме се. Добре, чуй малко сега, кой е? Някой... А чакай, Росинчето къде умря? Къде е тялото? Тялото е на помакинчето. А, там не сме ходили. Скипа ми или? Да. На вълта, Саранце. Сега знам, че някой на вълта не разсърваме. Да. Ех, пъй сега пък е мене. Яни. Какво? Скипнах. Чух се, айде се. Да, не съм скипнал, да, позна. Така, убих Вел Сен, което не е много добре. В смисъл не, че не е много добре ми. Сега в електрикъл има. Човек, аз стим на камери обаче. На реактор Unlock Manifolds. Това пък какво е? А, Павчо. Гарислав. Георги, здравей, Гоше. Килвай го. Така, цял ден съм стипал с скала. Въй, две убийства има. Медбей. Точно като въртите се отвориха и бам, труп. Точно след Медбей. Който е в Медбей. И Яни, значи... Чай, че после трябва да стръгва, иначе го ми. Яни, ние с тебе ли бяхме сега? Да, аз ти Кава бяхме. В пете електрика май. Къде е цялото и къде сме? Кой беше в Медбей последно или като цяло? Аз не съм ходил в Медбей. Медбей е точно пред входа. Аз съм на сторича с Кал Яни и такова. И той е Яни. Остава Гарислав, той какво ще каже между другото? Аз клиервам Кал. Аз казах като въртите се отвориха и труп. О, да, то ти го репортна, оф, чакай, че аз съм. Да, репортна. Павчо иска да кажа. Аз съм на пътя от Shields към Navigation. От Shields към Navigation? Да, он да таска там. Аз съм на дичен зигзаг сега. Аз имам таскова в Shields и Navigation. Ако искате тримата, аз, Кава и Тора. Добре, аз съм съгласен. Аз имам в Navigation един таск. Хубаво, тома да си направиш ти, Кава ти къде имаш таска. Аз имам към 4 таска, още зато имам. Аз съм вър. Аз съм вър. Трябва някой да го махне сега, защото не че губим. Да, махнем ли. Ми, Павчо мен ми е малко със. Тръг, Верито можеше да ме убие доста време. Гарислав може да е селфнал горе на това. Ама как мен е, бе? Аз съм... Абе, ви нима ли видях, че в електрикал, бе? Не. А да, видях ли там. Чакай, Гариславе, ти да не би да си селфнал случайно. Не, не съм. Еми, беше доста интересна игра, бих казал. Аз клиерна Кава. Да, ти го клиерна Кава. Импостър с Росенчо. Е, това вече ще е яка игра. Само да не се изложа. Не знам кой видях. Какво стана? Къде е трупа? Къде сте? Къде сте първо? Искам да знам. Бойската? Къде сте? Аз съм на реактор най-горната част. Аз съм на Midbeat, аз канал по мен. Май знам. Аз бях гледал камерите преди това. Яни беше с... Гарислав? Аз последно съм в Navigation. Не, аз съм Navigation. Под Navigation. Малко под Navigation съм аз. В смисъл коридорчето, което е чест в това карта. Аз на Русо чех Navigation, защото видях
Тръгвери, ти беше ли в О2? Да, правих ли то? Да, именно. Видях ти с Яни и само гледам светлините ти изгасат. И викам, значи трябва да тръгне нагоре, защото или ти си го убил, или той те убил, според мен. Затова отивам нагоре, изведнъж гледам двама четирима как си влизат. И почвай да гледам на бегейшн дали има тяло. И вълхнах те. Само да кажа, отивам надолу, спират светлините, виждам report button и точно преди него виждам нещо, някое име, което започва с 4-го. Не знам дали е, аз съм ми се превидял, но мисля, че е Павчо. Що мине, бе? Чакай малко. Чакай, бе, как ти не мине, бе? Павчо, ти поди си. Павчо! Значи аз съм на него, значи, капитери отивам на Upper Engine, чиста там вента, отивам след и към Security, гледам камерата за една минута, няма толкова даже. И отивам на реактора да си направя таска с Simon Says, така за какво. Значи му се тръгвало или Георги, или Яни. Скип! И това видях как тръгваш надолу, май. Май. Не съм много сигурен. Кипваме някое. Това беше ужасно напечено. Това беше мега напечено и лайтовете още са загасени. Значи, този кил, който направих, ивент, беше просто ужасно, така да се каже, неприятен, ама някак си излязохме от там. Чай, бай. А, бас, млада. Това беше... На, знаех си, че сте я. Аз за 2 минути сам лека, бай-бай. Ами... Еми, какво е моя? Росенчо беше яка игра.